сняг, ако не сте виждали. Затрупано всичко. Снегове, обаче пътя е почистен идеално. Но понатрупало доста. Преди 3,50. Да, тук не ги изненадал снега. Да, тук не ги изненадал снега. И като идвахме преди една седмица, всичко беше жега. И зелено 20 градуса. А сега снегове. Много красиво, много красиво. Красота. Зимна приказка. Да, супер. Път е идеално почистен. Сега, ако няма този сняг, ще кажеш, че все едно не е валяло. Да, бе, точно преди една седмица минахме обратно, тук всичко беше зелено. Значи е валяло или снощи, или вчера. Прекрасно. Наистина много красиво. А ние отиваме за риба. За риба отиваме на друго място. Да, така трябва. Ще видим, това ще си покажеш. Между тунелите сняг.